Това е посветът у нас в 9 сутринта. Двама души загинаха при тежка катастрофа край Велико Търново. Тази сутрин инцидентът е станал на пътя Велико Търново-Габрово, като пътят към Габрово е затворен за движение. Сега с подробностите включваме кореспондентът ни на място Мирала Дончева. Здравейте! За съжаление, мъж и жена са загинали при катастрофата. Инцидентът е станал рано тази сутрин, около 7.30 часа в района на местността Бряста между Велико Търново и Дряново. Пътят за Габрово е затворен вече повече от час. Това, което успяхме е да разберем, че колата, в която мъжът и жената са пътували, е самокатастрофирал, но очакваме да разберем повече подробности по-късно. Виждате, на изхода на Велико Търново в момента полицията е отцепила движението. Автомобилите се пренасочват по два алтернативни маршрута, от Велико Търново през Севлиево до Габрово и от Велико Търново през Хаинбоаз, село Вонеща вода, Трявна до Габрово. Ние оставаме на място. Благодаря ти, Мирала Дончева, за тежки инцидент край Велико Търново. Енергопро започва да спира поетапно електрозахранването на административните сгради на ВИК в Шумен и Добрич за 2 часа. От българския ВИК холдинг поеха ангажимент да покрият задълженията на дружествата на стойност над 10 милиона лева до края на месеца. В противен случай от утре периодът на прекъсване на тока на сгради на водоснабдителните дружества ще се удължи. Няма да бъдат засегнати водоподаващите съоръжения. Задълженията са натрупани през изминалите години, тъй като водата в двете области се добива чрез помпи, задвижвани от ток. Разпространението на коронавируса в училище до голяма степен е заради неспазване на мерките извън училище. Това каза доктор Гергана Николова в Денят започва. Като общо практикуващ лекар, тя е притеснена, че няма механизъм, по който да установят от какво е болен пациентът, от грип или COVID. Според нея това много ще затрудни работата на личните лекари през идните месеци. Ние нямаме право да назначиме какъвто и да било тест. Ние не държиме това да бъде PCR. Просто трябва да има някаква възможност личните лекари да тестуват пациентите си, за да определят това грип ли е, не е ли грип. Защото при грипа ние имаме два медикамента, с които можем да се справим в рамките на 24 часа. И абсолютно безмислено обаче да ви давам медикамент, ако вие нямате грип. 216 са новите случаи с коронавирус у нас при направени 3302 PCR теста през последното денонощие. Това е около 6,5 на 100 от общия брой изследвани, сочат данните на един информационен портал. В болници остават общо 780 пациенти, от тях 42 в интензивни отделения. През последните 24 часа са починали 11 души, а 163 са излекували от коронавируса. Броят на жертвите на COVID-19 по света надхвърли 1 милион души, като почти половината жертви на заразата са в САЩ, Бразилия и Индия. Според експерти е възможно броят на починалите от коронавирус да е по-голям от официално обявение. Носителите на заразата вече са над 33 милиона души, излекували са се повече от 23 милиона. Заради значителния ръст на заболели, редица държави затягат мерките за борба с разпространението на коронавирусната инфекция. Нидерландия препоръча на гражданите си да носят маски в закрити пространства, обмисля се забрана за пътуване от и за големите градове в страната, като Амстердам, Ротердам и Хага. Великобритания ще решава дали да не постави под карантина почти цяла Северна Англия, включително и Лондон. От Световната здравна организация обявиха, че в следващата половин година 133 държави с нисък и среден доход ще получат 120 милиона бързи теста за COVID-19. В Брюксел започва деветия кръг от преговори между Европейския съюз и Великобритания за Брекзит. Комисиите ще заседават до четвъртък, като основната им задача е да опитат да раздвижат процеса, който при последните разговори се оказа в задънена улица. Правоприлагане и съдебно сътрудничество, рибарство, осигуряване на условия за справедлива конкуренция, екологични и социални стандарти. Това са малка част от темите, които ще се обсъждат. И двете страни заявиха, че има напредък в сближаването на позициите, макар и минимален, и изразиха увереност, че споразумение за бъдещите отношения между Лондон и Брюксел ще бъде договорено в срок. Краят на октомври се разглежда като последния краен срок за постигане на сделка, която след това може да бъде ратифицирана на време, за да влезе в сила на 1 януари
2021 година. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А какво ще бъде времето днес, ще разберем след секунди от Павлета Терзийска. Здравейте! Малко по-хладно време предстои в страната до към средата на седмицата, но след това температурите отново тръгват нагоре и през почивните дни ще се радваме на слънчева и топло-октомврийска есен с температури, достигащи на места и до около 30 градуса. Днес обаче ни очакват валежи. Вятърът в цялата страна ще се ориентира от запад-северозапад, с него ще нахуе хладен въздух и температурите сега са между 11 и 16 градуса. През деня вятърът ще се усили, особено в Дунавската равнина и в западната част на Горно-Тракийската низина, където ще бъде временно и силен. А максималните температури ще са между 19 и 24 градуса, малко по-високи в югоизточните райони и по морския бряг. Такава е прогнозата за времето. От мен хубав ден!